8 и 9 да заповядат на сцената. Ей. Само ще помоля всички, като излязат тук и като са развихрени в батъла, да държат микрофона така близо пред 8 и 9. Кой номер си, братле? 9. Кой е 9 номер? Търсим 9 номер. Браво. Прегръдки, целувки. Да. Чекирик. Чай, много е силно. Може ли малко само? Да. Не, по-добре е силно, брат, защото да се чува. Добре. 9. Минал Лебед казал 9. За представя ли първо? Добре. Здравейте, аз съм Добата, но ме викайте Доба. Затварям скобата и това го пращам в гроба. Братленце, слушай сега. Спри да пееш рап, ходи да пееш поп. Брато, с тези очима гледаш като циклоп. Ко ти става, брат ме? Нищо от пишлеметата гадне, пишлеметата гладне, пишлеметата хладне, брат ми. Вика, че си от Владиславово, майче не знаеш, че там няма лававо, няма ялаво. На Добата устата много лала му, няма ако да стане. Дори да тичаш, този циклоп няма да ме фане. И тука репрезент Владислав, трябва да знаеш, че просто тука няма слава. Вау! Влизам като рамбича, ти си пиратка тригръмка, аз съм направил бомбича, аз съм Добича. Аз съм черният ти кошмар. Няма да напсувам като каруцар. Не съм стар, обаче ще влизам като рап стар. Братенце, не знам кой е така, брат. Чай, още ли има? Чай. Брат ми такива като тебе ги правим. Ги хапвам като пържолите вратни. Аплодисменти. Йоу. Какво ми разправяше Владиславово, няма лабабо. В главата ти е май леко хлабабо. Трънкат ти лимките, въртиш ли още свирките. В Максуда ще ти щупя като посуда. Не ме интересува, изглеждаш ми точно като круг гранула. Йоу. Ходиш ли на фитнес? Изгледаш ми доста лимитлес. Се тая, мога всеки тук да разкатая. Акапелно 30 секунди, момчета. Сега ще ви разкажа една история. Да, мой. Братленце, аз не съм надран, обаче ти майче си насран. Братенце, слушай, завивай налево. Събуй си гащите да видим дали има кафево. Брат ми, аз съм най-бруталния. Биете на фри и в реалния. Биете на UFC, мислиш се за MC, ама хич не си. В Даскал бяхме двойка джи, обаче в живота сме отличници. Супер, дай мойче. Ти си. Йоу, преди малко ти казах, че си от Максуда. Колко пъти в затвора си изпускал сапуна? 200-300, колко рими преди батъла написа на листа? Разправяше преди малко, че имало много. Сори, не виждам нищо ново. Все някакви ала-бала глупости. Не ме интересува ти утли си. Благодаря, момчета.